Добре, тук станаш той голям. Тук е някакъв кюнет се мъчи да ме би с сопа, човек. Един безглавата. О! Това е Узи ли? Мисля, че е време да го припукваме и така дистанционно. Откачих му главата, край. Не да скачаме и така. Ду! Ох, майко! Помпакос! О! Опа, виж какво си. Стана ду! А, дидака, бе! Къде е дидак? Дидак! От Айтос ли се връщаш, майка? Бутилки! Много елегантно премятам бутилчица и така. Бакус към аз! Бойко викинга! Бойко викинга! Огнян целофанна! Това сме ние, идваме тук в музея. Специален випарски пропуск имаме тук, идваме приплеснем всичко. Ох, джобче са се врали. Добре, джобче за еврай за нас, майка. Дай го вземе и тук да стане ду. И да влезем да разгледаме този музей. Това е музея на Скамаза. Дай видим тук в лявата стая какво има. Тежки пиратни. Тук има някаква кутия, деца разпадна. О, това граната ли е, майка? А, не, това е бутилка. Заклещих се, заклещих се. Не, къде се заклещи? Стана ду. Стана штойк. Добре, това тук са тежки пиратни. Тук е някакъв рицар. Айде, стана штойк. Някой. Те почка се бият сами. Охо, саморайски меч, сега ги направихме. Цецо бойния тук се тръгна да припуква всички. Леле. О. Един без главата. О! Добре, тук стана штойн голям. Някакъв ми излезе с харпун, майка. Ма проблеми няма. Сега ще го припукам. Аз ги направих саморайски меч. Тежко. О, знаеш каква нокаут няма ударих на това. Само няма се затичваш, майка. Човек трябва да виж Буздогана. Къде си ти? Виждам така някаква гребо. Само как се мята наляво надясно. Аха, видяхте. О, саморайски меч ли има тук? О, той да, аз ги припуках саморайски меч, тежко. Да, той маеш чупан. Да, аз ги използвах. Тук има тежко гребо. А, виж това. Я моля да ги препукам с гребото. Ду! Силно положение. Човек, много тежко ги удря това гребо. О, не, виж какво намерих. Къде си? О, аз намерих спирня. О, брадвето, давай, да ги разпукваме с брадвето. Дай да ги почваме всички. Ще пиете в музея, а? Сега ще видите тук Бойко викинга и Огнян целофана, ако правят. Убиват ги главите. Това е Узи ли? Виж какво намерих. Виж какво имам в ръката, човек. Леле. Мале, това е тежковица тук. Дай видим как ги буца това нещо. Штойнк! Отворих му главнята. Това ги е уан хитва, човек. Гледай сега, да ти покажа на един трик. О, щупи се, мамка му. Добре, взимам лопатата, идвам да припуквам. Как се пускаше това? Е така. Сесер, нали? Да. О, то пират е стабилен. Ду. Ти отцъкнах и оцеля. О, пиратката е босня тежка. Добре. Тежък босовица. Аз мисля, че е време да го припукваме и така дистанционно. Откачих му главата, край. Стана штойнк. Дай тук мечовицата, майка. И штойнк! Ооо, видя ли къде му излетя главата? Стана ду, тежко. Добре, припукахме всички в музея, мисля. Братко с към аз. Мисля, че сега е време да отиваме към следващата мисия и да се покачим. И да се покатерим на едни тежки покривни. Ех, майка! В момента сме на тежки. А това е Минчо бургера. О! Дай демонстрирам какво стане с Минчо бургера. Само не дей да скачаш тук, ще я да се приплесна долу, ще да стане ду. Гледаш ли го? Давай. БАМ! Двойна преплесквация. Силно положение стана ду. Тук пуши сигара, бе. Къде? Виж, майк, само пура не я пушиш тук. То даже не е и пури, то тежки цигаретки. Майка. Добре. В момента сме на едни тежки покривни. Тук какви оръжия имаме за припукване? О, имаме някакви тежки ножки, пищаци. Ой, пищаки имаме тук. О, братка скъм аз, виж. Това е нашия човек Петри. Виж, какво му правите и там от среща? А, да. Да му помогнем. Дай му помогнем. Ду! Че да взема друго оръжие, че тук стана ду, майк. Ой, пищако с приключи. Пищака. Ма той пак падна, май. Петри не? Добре. Да. Добре, дай да се засилим от тук и да скачаме ти пред лама. О, тежка говня. Да отидем да ги... Петри ги бие. А, Петри се освободи. Найс. Дай да скачаме и тук. Дуууу. Ох, майко. Аз паднах долу.
Човече! Аз паднах долу тежко. Се припуках. Аз стигнах там. Успях да стигнах. Добре, ти ги поемай отгоре, аз ще се кача от тук. Ще пробвам да намеря някъде входнята, майка. Каква съм нинджа? О, тук има гигантска баба. Черни нинджи, доста кринджи. Я да видим. Къде се върнете, майка? От лежанката. Само няма пукаш тук, с чашки, гигантска, майка. Силно положение. Тук някакви батки тук се мъчат да слизат при мен, ама сега ще им разпукаме главните. О, каква е тази сопа, майка? Тук някакъв кюнет се мъчи да ме бие с сопа, човек. Само няма бие с сопа. Стане дух. Тежко му взрових. Добре, аз се качам при теб. Мисля, че разчистих тук долното. Штойнито. Добре, тия ги припуках във фитнеса. Колко с тебе, майка? Те са супер много. Добре, аз те виждам къде си между другото. Ти виждаш ли ме? Взех палчица. Аз съм точно отсреща. На отсрещния покрив. Ко правиш тука, бе? Прикаеш от сградата ли, ме, майка? Как го направих, ги направих. Всичките. Не сме падали доста, добре. Какво има? Тиган. Дуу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 ooo А, там отсреща, дали да се фърля? Бакич? Аз мисля, че трябва да се... срещнем някъде, защото така става тежко ду. Аз съм в дискотеката. Дискотечката ли? Окей, мисля, че те виждам къде си. Не, не ставам. Добре, идвам при тебе. Да. О, на ръба съм, помощ! Стана тежка штоингвация. Ле, колко съм много така. Колко съм много човек си. Още някой ще доле. Айде смайтня. Смайтнята ли? Дам! Так. Айде, аз ги почвам с смайтнята. Тряс. Штоинг. Тя са бе, здрави, задържах много смайтва. Ами, това беше някаква тежка босия. Видя ли го? Да. Човек той остана без месо по него и все още беше жив. На магия не просто е така. Какво взимаш ти? О, това е босията за тебе, внимай. Виж го, той е тежко изпепелен. О! Ще пак ми заради бърсърка. Отим горе за една метална тръба. Тръбите, майка. Какво има тук? Някакъв пържоляк, човек. Припука го с пържоляка и така тежко. Тук какво има? О, тиган е... силно положение и така с тигана, майка. Аз ги целя с топките в билярда. Става ли? Да. И това е. Дум! Аз даже припуках един с една топка. Дум! И втория. Аз другия припуках. Виж, това така... тук беше тежка босия. Виж какъв е изпепелен и все още се движеше. Да, бе. Тежковица и така. Така. Аз имам табуретката. Добре. И да ходим да ги доприпукваме. Ти предавам аз. Ето към още някакви си денсът. Обаче аз взад ще се снабдя с ой помпакос. Ой помпакос. Виж. Оооо! Ти видя ли къде изхвърча, човек? Дуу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 ooo oh. Мале. Колко да е босия? Много да е босия, човек. Знаеш как ме изшиба. Тежковица. Аз го припуках. Столове летят, майка. Проблеми нямаме. Добре, направихме ги. Добре, мисля, че и направихме наистина. Дай да видим тук някакви други оръжия. Аз имам пепелни коса. Аз взех ножка. Найс. Ножката е важна. Добре, дай да отидем да видим отсреща. О, някакъв идва. Ей, полицията идва, човек. Е така силно положение, ще му изкопая главата. Изкопая му главицата. Какво стана? О, припука ли? Ле. Той е тежка полиция, човек. Штайнк. Милиционер. Знаеш колко много полиция идва тук? Мале, аз се мятам. Довиждане. Братко, скъм аз. Тежко избягахме от полицейша на майка. И в момента сме на този влак. Тук има някакви тежки бизнесменчета, майка. Виж ги тук налива шампанско. Штойнговици. Дай да ми какво има в другите вагони. Тук е първа класа, ау. Вагон-ресторант, бирички, ау. Всичко се штойнгва.
Ето, я виж откъде идва бирнята и шампанската. Опа, виж какво се стана дай да си пим малко наливна биричка тук. Идем кой има в другия вагон. Аз имам тук един поднос. А, дидака, бе. Къде е дидак? Дидак. От Айтос ли се връщаш, майка? Това е директен влак. Айтос. Дания и така, тежко. Стана ду. О, аз намерих пиштак. Кораба. Той е голяма батка. Той е голяма батка. Ле-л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 е
Как? Охо, взех си сатърня. Охо, помощ! Мале, мале. Колят ме майко бест ме стана голям масак във влака. Течковица. Тук е много тясно, човек. Да, наистина. Лек, ток намерих. Това е много тесен мап. Течковица е тук. Изпържи ги тежко. А, само няма падаше и тук долу, майка. Добре, аз имам бутилчица и почвам да ги хвърлям насреща и така тежко. Добре. Ти ли си то с стоковицата? Да, аз ги припухах стоковицата. Давай, смело. О. Бутилки! Раздаваме! Подмятам тежки бутилни, майк. В това на капитана има супер оръжие, сега ги използвам напълно. Връщам се за следващото, пак ги припухвам. О! Добре, и аз дам към тебе, човек. Тук е тежковица просто. Я да ми какво има тук. Тук съм ги разфърнал. Някакви бутилки, щонговици има. Какво друго? Обаче големия пират е тук. Да, големия пират е много опи. Аз му... Щонгнах някъде към 3-4 патрона. Ле, колят ме майко без сме. Бягай. Тежковицата да е пълна тук. Аз ще го цел с копчетата, чакай. Давай, и аз. Взимаме копчета и щонг. Айде. Експрес влака остана без копчета. Няма спирачки, няма щонговици, майка. О, ножка. Да не го разгневим. О, това беше нещо много тежко, дед го хвръкнах. Май, при... Ще използвам бърсърка за него. Давай, ползай, бързо, майка. Ще стане ако не го ползваме. Ле. О, направи го на пастет. Айде, аз стоям нататък да припуквам следващите. Всичко става червено. Що им, мама мия? Айде, помпако, с майка. О, тук е стана тежковица. Трябва бягаме. Оттегляме се нататък, човек. Много ли са? Много са. Наистина са много. Е, тия са от меките. Е, сега ги направих. Меки, леки, тук е бургаския влак, тежко. Щонговица. Айде, 36-та струших. Не сме пили доста, 36 литра вино. 37 станаха. Още една висока батка има тук. Дай да го припукваме. То с леопардовите гъщни ли? Ми не знам, някакъв доста висок. Аз взех мачетето, елате тук при бако си. Силно положение. Припуках го. Е така, веднагически, да. Щоинг, мама мия. Мятам тежки чаши. Той нещо се опита да ти каже. Ама, аз му... С пепелника в лицето. Забих му мачетото. Мачетото е така тежко в главнята. Беги, фъргам масата. Стола взимам. Багера, магази. Добре, тук има някакви бутовици, аз ще ги целя с именно това. Знаеш как приплескват бутовете обаче? Това много ме кефи. Да. Мяташ го и става само щоинг. И бутилчица. Много елегантно премятам бутилчица и така. Ги забивам тежко в губите. Бам. Още ли е жив, бе? Още ли си жив ти, бе, майка? О, той се е засилил. Чарджва. Бягай. Бой. То, отиде. Отиде ли? Вземи това пържо в главата. Аз му потрошиха една бутилка. О. Това не ми харесва. Рита ме като кученц. Рита и майка. Така... С гребена го почва. То беше жив, не знам откъде се изправи някакъв жив. Бързърк, гледай са. Айде, и аз пускам бързърковицата. Двойна бързърк, няма и така, тежко. Бам! Разпукахме. Дай, не останаха.
Оооо, някакъв ме приплесна! Стана Штоинк! Оооо, има някакъв бос! Е, сега ги направих. Това е тежката босия. Давай, припуквай. Удри. Майко, на един удар съм. Тежко е. Тежко е положението. Ще ги целя. Няма да ходя наблизо да не загубим нивото. Оп, само един остана. Давай, приплесквай. Маса. Бързо нещо. И давам от бара, взимай бутилки. От бара бутилки и ги приплесквай. Найс. Припукай го. Виждай как се гърче на земята, стана Штоинк. Ето те, господи Скабас. Превъртяхме и последното ниво. Стана Штоинк. Разцепихме ги, избяхме от полицията, избяхме от влака, припухваме всичко тук, виждате малко го цитихме в лютеница. Дами и господа, това ще бъде всичко от днешния епизод на Panda Town Red. Като ви е харесал, искам и вие да припукате тежко лайк бутона. Също така не забравяйте да се абонирате за нашите канали, да харесате нашите клипове и... Също така, купете си тениска на двамата Скамази. Долу в описанието ще има малко повече информация. Пишете на Facebook страницата, Instagram, навсякъде, пишете на лично и ще ви пратим тежка тениска. Това бяхме двамата Скамази и до следващия път. Чао! Чао!